къде ще станат дроновците. Така, здравейте. Това е новият проект Spark Generator. Български е генератор на искра. В това видео ще ви кажа как работи, от кога е направено и всичко, което трябва да знаете за него, ако решите да си го правите. Компонентите, от които е съставено, е един резистор от 240 Ома, 2 вата, един резистор от 27 Ома, който също е 2 вата, един транзистор, който е 2N3055, преобразовател, ако може така да се нарече, ето това, което прави реално, тук влиза 220, тук е за 224 волта. Кабелите са от старо компютърно захранване, а това е както се нарича Flyback трансформатор или THO. Какво е обаче THO? THO или обратният трансформатор прави така, че повишава напрежението за устройства, като например старите телевизори. Той съхранява енергия от първична намотка и я освобождава бързо, като изолира първичната и вторичната верига за безопасност. Използва се в телевизори, електронни медицински устройства. Предимствата му включват и изолация и компактност. Така. Обаче, как това нещо прави искра и как изобщо се случва тая цялата схема? Реално погледнато, искровата междинна, която се случва ето тук, между тези две кабелчета, става по много прост начин, т.е. създава пространство, което ето тук, между две проводими части, когато се приложи високо напрежение, той ионизира празнината, позволявайки на електричеството да тече като искра. Тоест от тук преминава искра и се получава буквално генератор на искри, като това се случва като все едно някакъв такт, в който се случват тези работи. Това е проекта. Ще сложа в края на видеото някакво клипче как работи, какво произвежда, в смисъл какво представлява самата искра. На живо е лилава, обаче на клипа се вижда малко по-синя. Знам, ако мога да го правя това, ще го правя. Ами това е. Наистина е бах тялкото, човек.